В скоковете на акробатична пътека при мъжете и златен медал спечели Йонко Дончев. Петко Станков в скоковете на Батут завърши втори при юношите индивидуално. Станков заедно с Евелин Йорданов от Ямбо спечелиха сребърните медали на синхрон. Ивета Танасова преди девойките старша възраст спечели бронзов медал заедно с Кристияна Кръстева от Кюстендил в скоковете на синхрон. Анита Макулова заедно с Десислава Манова от Руси спечелиха бронзовите медали на синхрон. Мариан Михалев при много голяма конкуренция завърши четвърти индивидуално ковете на батут. Треньорката Мариана Макова сподели, че Михалев е участвал с нова комбинация, която е била с най-голяма сложност, като идеята е била да се изпробва трудното съчетание за световното първенство в САЩ.